Как реши да започнеш с криптовалутата? Как си разпределил своя портфел? В какви валути, в кои борси и какво си стейкнал? Ами с 5-цифрено портфолио, вече с 7-цифрено портфолио. Така че добре съм си направил сметката. Какво би препоръчал? Копаенето на криптовалута или закупуването му директно от някаква борса? Можеш ли да споделиш източниците, които ти използваш, за да научиш повече за крипто на английски? И съответно, ако има такива на български, които мислиш, че се заслужават, какво мислиш? Дали се намираме в края на bull маркета или в началото на bear маркета? Т.е. ще падат ли валутите в краткосрочен план или ще се покачват? Какво е твоето усещане? В коя валута да инвестират начинаещите? Здравей, Иво, чуваме ли се? Да, чуваме се. Добре дошъл в канала отново. Благодаря много, че прие поканата ми. Как реши да започнеш с криптовалутата? Преди няколко години, мисля, че 4, един мой приятел си купи РИК. И аз съвсем случайно, нали, отидах при него да се видим. Погледнах го, той ми обясни на 2 на 3. Казах им, че са големи глупаци, да не се занимават с глупости, ще си изгубят парите. И така, след седмица, 2, тогава, нали, се изкарваха много добри пари от попаянето. Нямам точно спомен, но беше нещо трудно на 10-15 долара на ден. Те решиха да инвестират още пари, да си купат още по един РИК. И аз в последния момент им казаха, я купете един за мен. Как, купих си един РИК, после още 3, после още 8. Преди колко години става тази история? 2017. Да, началото на 2017. Да, т.е. ти си добивал криптовалути с купачка в началото. Да, да. Добре, а в момента какво би препоръчал? Копаенето на криптовалута или закупуването му директно от някаква борса? Купуване определено, защото купаенето рано или късно ще бъде силно ограничено. Етера като спре да се купае, като мине в Proof of Stake, то ще има и, нали, доста други валути, които ще се купаят, но паста от машините, които в момента купаят етер, ще наводнят другите мрежи, няма да бъде толкова изгодно. Плюс високите цени на тока, не съм убеден, че дори в момента е печелившо да се купае. Така че да, определено закупуването. Ние с теб сме говорили много на тази тема, но исках да я споделим и тук. Тоест, според теб винаги е по-изгодно да купиш, вместо да купуваш машина, с която да добиваш валута. Да, аз считам, че това е една от моите големи грешки, че тогава се захванах с купаенето, като си направих една равносметка с парите, които бях инвестирал тогава. Ако бях ги инвестирал в криптовалута, сега щях да имам много, много пари. Да, а ти си купил машини. То същото го направих и аз горе-долу по същото време. Етера тогава, като го купахме, беше около 30 на долара. Това е над 3000, така че може да доби представа с цена прилична инвестиция, колко пари можеше са в момента. Спомена, че ти е трудно да говориш за криптовалута, защото слушаш голяма част от материалите на английски язик. А все пак ще говорим на български. Но все пак за хората, които следят, можеш ли да споделиш източниците, които ти използваш, за да научиш повече за крипто на английски? И съответно, ако има такива на български, които мислиш, че се заслужават, за да ги сложим като линкове в описанието. Като канали, блогове, какво точно гледаш? Основните, които предпочитам да гледам, са BitBoy Crypto, Altcoin Daily на английски и българските Иво Иванов, Пламен Андонов, Благове Звелев. Той мисля, че няма личен канал, обаче от време на време за видеа с него и той е, нали, доста компетентен за крипто в България. Пламен исках да го поканя, може би ще го поканя в бъдеще да поговори в канала, но тъй като има едно нещо, което много не харесвам, когато един човек стане инфлуенсър, започва да обикаля по всички канали и да говори. И ти решаваш да поканиш някой инфлуенсър, обаче то се оказва, че той е бил вече във всичките 10 други канала, които са сходни като бизнес и като инвестиции. И някак се изгубва стойността му. Едно и също той се го казва навсякъде. И затова искам да каня хора като теб, тъй като ти имаш опит, в същото време не си медиен, дори нямаш камера в момента и можеш да споделиш неща, които хората няма къде да чуят. Докато поканвайки Пламен в канала, аз си го мислех, някак си ще разводня нещата, тъй като хората, които ме гледат, са гледали и него и ще кажат ми, аз този човек вече го знам наизуст, всеки ден има крипто, добро утро крипто, и той говори едни и същи неща, защото то няма какво много да каже за криптовалутата всеки ден, освен новините. Каква е според теб годишната възвръщаемост от криптовалута в момента, която
която можеш да докараш ти. Ти най-вероятно си ги разпределил на рискови, средно-рискови, ниско-рискови валути, имаш текнати коини, но конкретно каква ти е възвръщаемостта? Смятал ли си? Трудно може да се определи като определен процент заради това, че все още на криптовалутите стойността им варира доста през определените периоди. Иначе аз доста голяма част от коините ги стейквам, там получавам между 5 и 15% доходност. Отделно инвестирам в крипто DeFi, където може да заложиш криптовалута, да изтеглиш заеми и с тия пари купувам още криптовалута, която очаквам да скочат. После връщам заемите, бях в фарминга, там се изкарваха доста добри пари. PancakeSwap като стана доста популярен, добивите бяха над 300% на годишна база. Можеш ли да обясниш повече? Защото сега за тези хора, които не са слушали никога за крипто или които са сравнително нови, това DeFi и това майнинг чрез криптовалута и заем чрез криптовалута звучи сложно. С твои думи би ли го обяснил? Да. За DeFi аз лично залагам етери, тегля заеми в долари. Средния процент на годишна база е най-често е около 4-5% на годишно. И с тия пари купувам други монети, които ги изчаквам да не се повиши стойността. През този период ги стейквам. Когато се стейкват, означава, че се заключват в протокол, който по този начин доказваш, че можеш да бъдеш валидатор на мрежата и те ти плащат някакъв процент за това, че гарантираш сигурността на мрежата и валидираш транзакции. Да кажем, че един етер е 3000 долара, купуваш един етер и после го залагаш, за да изтеглиш още долари. Да. Като заложеното ти не можеш да го буташ и там имаш 3% 4 годишна лихва. Да. И с тези долари, които теглиш, колко долара можеш да изтеглиш с един етер, ако е той 3000? Тоест с един... До 80%. До 80%. Тоест един път печелиш от това, че етера поскъпва и после, да кажем на 3000 долара, ако той струва 3 в момента, ти вземаш още 2400 долара пари. С тези пари си купуваш... Е, това е максимално. Да, да, да кажем. Купуваш си с тези пари, да кажем някаква криптовалута BNB-то от Binance, която може да се стейква на... В момента беше, мисля, че 6% годишната лихва. Влизаш в Binance, купуваш и казваш стейкоин за 6 месеца. То мисля, че пакетите за 6 свършиха, сега са само за 3. Но да кажем, купуваш се за 6 месеца. И ти знаеш, че на тези 2400 долара ще имаш след 6 месеца 3%. Или иначе казано, ини 120-30 долара печалба. А пък от другата страна ти ще дължиш само 4% годишна лихва, което означава, че ти реално ще спечелиш 4%, защото ще платиш на 3000 долара сплатиш 2% лихва за 6 месеца, а от тук ще вземеш поне 6. И през това време, ако BNB-то порасне с 20% и етера с още 10-15%, ще спечелиш от Ethereum и от друга страна от BNB. Да. Сам ли го измисли ли просто каналите, които следваш? Така някой го сподели и ти реши да го пробваш. Нямам точен спомен от къде съм го чул, най-вероятно от каналите, които гледам. Добре, какво става, ако аз не си върна нещата на време? Няма ограничение във времето, единствено... Тоест няма да ми затвори позицията, защото то не е някакъв ливарич, както е на борсата с един да взимаш 3, а ти всъщност взимаш с един 0,8. Тоест няма да ти затвори позицията. На принцип няма. Единствената опасност е, ако падне заема към стойността. Там максималното е 82,5%. Ако стойността на залога ти падне под стойността на заема и започва да ти разпродава криптовалутата, за да погасява задълженията. Но обикновено стойността на криптовалутата расте, мисля, че над 100% годишно покачване. При 4 годишна средна лихва за заемите, обикновено стойността на актива, който е заложен, ще расте с много по-голям процент, отколкото лихвата, която ще се плаща. Ако изтеглиш сега 1 милион и купиш с него нещо, ти реално имаш да връщаш 1 милион. В момента на продажбата, ако си на печалба, трябва да дължиш данъци. Ако си на загуба, не дължиш. И затова тия неща по принцип е хубаво да се правят с фирма. Много хора ги правят като физическо лице. Ще кажа защо. Защото когато ти си купиш като физическо лице, да кажем, че имаш добър доход. Ти в момента е като физическо лице, може да си купиш спокойно нещо за 200-300 хиляди. Купуваш си го и почваш да работиш с него. Тая година се оказваш с 100 хиляди на загуба. От тия 300, 100 си на загуба. Обаче до година с другите 200 си взел, че си изкарал 150. Но по закон ти ще трябва да платиш данъка върху 150, те, които си изкарал, защото не може ти да излезеш като физическо лице на загуба. Ако това мини през фирма, тая година фирмата ще е на минус 100. Обаче до година ще е на плюс 150 и ти съответно ще платиш данъка само на 50. Защото
фирмата ти може да отиде на загуба и да стои на загуба и да се стои на негативен баланс 5 години, но ти като физическо лице не можеш да го извършиш това като дейност. И затова е по-добре, когато човек търгува, особено при валута, валутата е освободена от ДДС, да си има фирма и да се работи с фирма, а не да ги прави тези неща. Аз се цъках тук и после ще търся счетоводител. Защото много хора се набутват първите 2 години, докато се научат, третата изкарват печалба и трябва да платят данък върху цялата печалба и никой не им приспада двете години загуба. Говорим за големи обороти. Сега, ако някой ще работи с 1000 лева, никакво значение няма за 1000 лева, какво ще правиш? Можеш ли да ми обясниш какво точно представлява DeFi, тъй като доста често ме питат под видеята и аз не съм създавал специално съдържание за това нещо. Как ти го разбираш като мрежа и как всъщност може човек да влезе в DeFi? Какво означава? DeFi е децентрализирани финанси. Интернет протоколи, които нямат централизирано ядро, което да взима решение, няма хора, които да се намесват в транзакциите. Всичко става автоматично, чрез смарт-контракти. Ти заявяваш какво искаш да правиш, да изтеглиш, да заложиш. Проценти, всичко се изчислява автоматично. Няма хора, няма институции, които да се месят в целия процес. Всичко става автоматично, ясно и няма как да стане измама, няма някой да се намеси в транзакциите. Какво мислиш? Дали се намираме в края на bull market-а или в началото на bear market-а? Т.е. ще падат ли валутите в краткосрочен план или ще се покачват? Какво е твоето усещане? По-големите очаквания са да си продължи bull run-а. Следващия месец, 2-3, ако направи пак много голям ръст, със сигурност ще обърне тренда, нали, за известно време. Най-големите са опасения са, че ако се срине фондовата борса, ще повлече, нали, криптопазара с нея. Никой не може да определи какво точно ще се случи. Затова аз лично мисля, даже съм започнал така на малки порцики да продавам, ако случайно съсредят валутите, нали, да има малко средства на страна. Удачен момент ли е в момента някой да инвестира в криптовалута? Те първа да започва. Какво мислиш ти? Със сигурност. Просто трябва да считат на това като дългосрочна инвестиция, подобно на имоти. Все пак при крипто има една 4 годишна цикличност, която исторически, нали, си се спазва доста точно и трябва хората да са склонни да изчакат 2-3 години поне, ако се обърне тренда и се срине на цените, за да може да си върне парите и да изкара някаква печалба. Да, т.е. влизайки в криптото, трябва да сме готови да оцелим bear market-а и да изчакаме 3-4 години, за да възстановим парите си. Ами аз тая година в началото направих най-голямата глупост, която съм правил. Пуснах ми бота с Стоян, с Тянко от канала. Някой, ако не е гледал видеото, може да го види тук горе. Пуснах ми бота и вечерта Тянко ми пише и гледай какво стана с Shiba Coin-а. По принцип, за да търгуваш с такива ботови, които грид ботови, както се казват, които ходят в определена линия, най-добре е да намериш валута, на която графиката е като на мъртвец. Някой починал. Защото колкото повече скача нагоре и надолу, толкова по-зле излиза от грида и ти си на загуба или на печалба, но затваря ти позициите и в един момент нямаш печалба. Но ние пуснахме гридбода с някакъв нов алгоритъм и Тянко пише вечерта в 1:30, аз по принцип спя по това време, но бях по някаква причина, имах работа извънредно. И ми пише, гледай какво стана 300% от Shiba Coin, днеска да не пуснах бота 300% за деня. И аз викам, о, това не мога да се изтърве. И влязах с една маса пари, без да мисля, викам, о, Shiba Coin, утре ще чета, днеска купувам, гледам го качул са на 100-200 позиции нагоре за деня в криптото. И купувам, лягам, ставам и шибата минус 200%. Лягам пак, ставам още минус 200%, той гридбода не може да работи, ако само се за надолу. Съответно просто съм си на минус 200, на минус 200 и от някакви пари, като голяма сума, станаха едни някакви нещожни суми. И викам на Стоян, гледай какво стана сега. Той вика, спокойно, я съм вътре, то ще се кача. И така се стоя половин година, дори повече от половин година, не знам кой месец съм го купил. Точно преди спада, преди да се окаже, че тия пари отишли с някакъв странен портфел. И наместил съм сега с позиция да излезе, когато стане на цената, на която съм го купил, даже 10% нагоре си го бях заложил, от Binance съответно. Так му преди да влезе Binance, го бяхме почнали да го гледаме и го купих в началото на влизането на Binance. И тук преди няколко дена ставам сутринта, гледам, излязъл съм на печалба, всичко го е обърнало в USDT, в тетъри. И всичко е наред. Тоест, ако бях тогава с стария си опит, щях да продам на минус 300% и щях да превърна всяко левче в 30 стотинки. Но сега вече знам, каквото и да се случи, особено в топ 50,
след време. Няма как да не се стигне стойността. Сега колко време може да чакаш 5 години? Ако си купил на пика, има хора, които купиха биткоин на 20 000 лева и чакаха в продължение на 3-4 години стояха. Има хора, купиха на 20, продадаха на 4 и после бяха много недоволни. И то няма как да си недоволен. Ти влизаш на пазар, който наистина утре може да станеш с нуличка. Аз много често на Питър Тил книгата говоря от 0 до 1 за нея, тъй като той разказва абсолютно същото, само че за едно време, когато сме били в ерата на сменяли сме строителството с инвестицията в стартъп фирми в щатите, това се е случвало. Окей, сега ние говорихме за стейкването, казахме, че има процент печалба на годишна база. Какво означава стейк? Тоест, ако аз сега стейкна, да кажем, някакъв коин, който може, какво означава стейк? Мога ли да го изтегля по всяко време и какво ще платя, наказателни лихви, какво ще се случи? Обясни го ти както го разбираш. Ами, аз го обясних, нали, преди малко, то реално заключват спойните в протокол, по този начин ти гарантираш сигурността на мрежата и валидираш транзакции. Всеки протокол е различен, може да се заключва на различни места. Най-често последно време борсите помагат с този процес, като те извършват заключването в протокол, което обикновено при някои проекти, примерно при етера, там ако ги стекнеш, не мога ги изтегляш, докато не завърши преминаването в Proof of Stake. Ако го разрушиш, какво става? Но в най-лошия случай ще загубиш това, което си изкарал за периода, в който били стегнати. Това е най-лошото, което може да случи. Как се разпределил своя портфел, в какви валути, в кои борси и какво си стейкнал, можеш да разкажеш малко повече за хората, които искат да купират това, което ти си преценил вече, че работи. Етера ми е заключен в АВЕ. Купувам валути, аз също имам ботове, които търгувам и аз съм ги правил тия грешки с по-кофти валутки, които много бързо излизат от рейндж и ботът спира да работи, затова вече залагам на сигурни проекти, по-малка възвръщаемост, но там поне нещата са доста по-сигурни. Иначе основно в Binance. Там ми е любимата борса, защото абсолютно всичко може да си правиш с нея, да си търгуваш, да си стекваш валути, дебитна карта имат, която нали можеш да си ползваш да си харчиш от печалбите, ако имаш нужда от парички. И валутки, примерно, които имам, Euron Gold, Solana, Polkadot, Chainlink, Cardano, Algorand, SNX, BNB, AVAX, Avalanche, XRP и Chain. Това ми е портфолиото за момента. Като цяло, последно време гледам да залагам само на сигурни проекти, които просто гарантирано ще си повишат стойността в времето, защото те реално имат работещи проекти, работещи мрежи, неща, които се ползват в реалния живот и придават стойност на самия проект. Не са някакви кухи проектчета, създадени с спекулативна цел, които гарантирано в някакъв момент ще им падне стойността и много хора ще загубят пари. Ти каза всичко, но не каза биткоин. В биткоин какъв процент от портфолиото ти? Ай, биткоин, честно казвам, нямам никакъв. Нямаш биткоин. Ей, сега Пламен направо ще ни убие. Защо нямаш биткоин? Какво се случва с него? Ще умира ли? Не, но той вече са хората, които искат истински голяма сигурност, не искат да поемат абсолютно никакъв риск. Просто при биткоина доходността е почти гарантирана, там няма какво да стане. Но неговия ръст ще бъде много по-малък, неколкократно по-нисък от ръста на други проекти. Правилно тия, които изборих. Хазартно насочен си. Предпочиташ да инвестираш с цел по-висока доходност, отколкото да държиш някакъв биткоин за някакви там 10% годишно. Абсолютно, да. Примерно голяма част от тия проекти ги купих в началото на тази година и много голяма част направиха ръст между 10 и 15 пъти в стойността си. Тоест си изкарал маса пари, говоря като проценти. Ами с 5-цифрено портфолио, вече с 7-цифрено портфолио, така че добре съм си направил сметката. Не си милионер в шиба, да си милионер в лева, нали? Смисъл, това е малко по-различно. Да. Добре, това... да, ти си доста рисков играч и с имотите, така и с дропшипинга, което е много готино. Ако някой не е гледал видеото за имотите, ще го оставим в описанието на видеото. Добре, имам един последен въпрос. В коя валута да инвестират начинаещите? Лично аз забелязах, че има доста негатив, който се изсипа върху Пламен, защото той казва за валутите, че те ще се покачват и влизат хора, които са невежи, купуват покрай него някакъв биткоин, той взема, че се срива с 20%, те почват да хорят и да плюят, което не е правилно, защото всеки се слага парите на собствен риск. Никой не може да ти гарантира абсолютно нищо, особено на нерегулиран пазар, където буквално може да се събудиш на нула.
примерно за начинаещи инвестори, аз бих посъветвал биткоин, етериум. Днешна в момента сметка към края на булрана никой не може да предвиди, нали сега има някакви теории за супер сайкъл, нали така да си продължат да си растат във времето, но пак няма никакви гаранции. Най-силно, което нещо могат да направят е да си вземат или биткоин, или етериум, или двете и Celsius. Това е една много хубава компания, която там си прехвърляш паричките и ти плащат лихва. До един биткоин е 6,5% на година, в етери 5,35%. Това е борса, нали? Celsius. Не е борса. Да. Това е компания, която пак отдават заеми, стейкват, примерно те работят с големи корпорации, които пак имат нужда от определени валути. А как точно го купуваш това Celsius? Аз не съм го чувал до този момент. То реално е по подобие на тази българската компания Next. Повече хора може би не са чували, но то е абсолютно също. Само че аз бях си прехвърлял там малко криптовалути и те ми заключиха акаунта, защото се оказа, че може да е българска компанията, обаче не може ли да оперират на българския пазар там заради някакви регулации, ама с цел, че няма никакъв проблем. То това има глав, нали, за телефона, отскоро имат и уебсайт. Това е една от най-сигурните компании на пазара. Не е някаква. А ти като не приемат България, как си успял да се регистрираш? С американската си фирма, не какво направи? Не, с моите си силиш на. Добре, сега, тъй като ти дарим страшно много информация, дари тук за половин час, тъй като канала е предимно за дропшипинг, но ти си в третия сфери, на мен ми е интересно, искам от хората да чуят и да разберат, че има много в България, които инвестират не само в едно нещо, а делегират процесите. Ниско рискови, средно рискови, високо рискови, отделно делегираш няколко бизнеса, което е похвално, тъй като повечето хора се фокусират в едно нещо, започват да изкарват пари от него и до там. Мога ли да те помоля нещо и това ще го кажа на всички? Ако искате да се регистрирате някъде, където сте научили от Иво в случая, всичките линкове, които ще са в описанието на това видео, ще бъдат неговите реферал линкове. По този начин не само вие ще получите стойност, а и той може да получи някаква стойност. Ще се радвам, ако ми изпратиш реферал линкове, за да ги сложа в описанието на това видео. И другото, което искам да кажа задължително е, че ако искате да подкрепите като цяло канала, тъй като всичките видеа тук са безплатни, можете да натиснете първия линк в описанието на видеото и да подкрепите академията, като в замяна ще получите допълнителни материали, които ги няма тук и с времето ще получавате все повече и повече. За момента са малко, защото и хората, които са подкрепили академията, са малко. И другото важно нещо, което искам да уточня е, че ако някой се спре абонамента след един месец, той получава достъп до определените видеа за винаги, а не до утре или до в други ден. Тоест не е като повечето канали, спираш да плащаш Patreon и вече изчезва, получава си перманентен достъп. И така. Ами благодаря ти много за гостуването. На мен беше с удоволствие. Успех на всички. Не забравяйте да гледате и видеото тук за недвижими имоти с Иво, където той разказва как е достигнал от един имот до 30 имота.